Здравейте отново от мен, Мартин Петров. Тази видеодемонстрация е създадена единствено и само с учебна цел. Това видео е част от публикацията за какво да ползваме PuTTY в блога mpetrov.net. PuTTY е SSH клиент, който се ползва най-много от Windows потребителите. Това видео всъщност е именно точно за тях. Сега ще демонстрирам как чрез PuTTY може да се логнете в отдалечена машина с пуснат SSH сервер. В нашия случай GNU Linux Debian, спуснат OpenSSH сервер. Преди всичко, трябва да изтеглим PuTTY. Просто пишем в Google PuTTY и първият резултат, който ни бъде изведен, може да използваме за тази цел. Аз съм го изтеглил предварително и за целта продължаваме напред към демонстрацията. Стартираме PuTTY и в секция Hostname въвеждаме hostname или IP адрес на машината, в която искаме да се логнем. В случая това е IP адрес 10.10.10.1. Портът, който е сетнат в машината е 22. Затова оставям този порт. В секция Saved Sessions записваме името на профила и след това натискаме Save. Така следващия път, вместо да правим тези настройки, просто натискаме два пъти върху SSH Test или просто го маркираме и натискаме Open. Хайде да тестваме. Потребителското име, което ще ползваме е AutoP с парола. Ето, току-що видяхме, че ние се логнахме в машината. Ето е и съответната машина. Това беше от мен, Мартин Петров. Ако искате да видите повече видеодемонстрации, заповядайте в моя блог www.mpetrov.net.